Здравейте! Трета част сме вече. Аре, нищо ми глича на екрана. Ето един покофанто. И колко пари ми трябва? 300 и колко милиона, окей. Ще ги имам. Ако трябва. И що ще... От La Grande Combinazione лесно ще го направя. La grande combinazione. Las Vaquitas Saturnitas. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Дай чакам елефант, елефант. Piccione macchina. Trulimero Trullicino dinosauro. Trulimero Trullicina. Елефанто. Окей. Поне спре тази песничка. Лава. Нещо, за да не му прочетах името. Бри, бикус, дибикус, лава. Лава, зебра. Обаче не мисля, че съм изпускала, ама мисля, че не съм виждал лава, зибра, рини. Ако ми е излизал в другите предни две видеа, пишете. Имам 10% само. И вече е 2 часа. Сега чакам един тъп кокофанто и елефанто от 1 час. Спрях на пауза и чаках 1 час. И не ми излизал кокофанто, елефанто. Cocofanto elefanto. Piccione macchina. Bandito Bobrito. Какво? Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerino Lolo. Откраднем от тук. Чаках 1 час. И давай излезе. La grande combinazione. Окей. Чакаме да направи билион. La vacca Saturno Saturnita. Давай. 1,2 колко? Бай, направо да продавам. Вече като имам 4 трилиона. Ето един кокофанто, елефанто. Това бяха... Cocofanto elefanto. Няма и 5 минути. Окей. Един тралало.
между другото вече откъде да крада. Имам 9%. Хора. Това беше от днешния клип. Той беше много малък, 5 минути, 6. Това беше от мен. Очаквайте следващото видео пак да е на Roblox. Чао, чао!